Темата Дома на футбола продължава. Продължаваме по план с реда на днешното предаване. Днес се състоя пред премиерата на така чакания филм, посветен на Георги Аспарухов Гунди. Колегата Филип Боков беше на събитието. Той събра доста интересни мнения. Всичко това събрано в следващите няколко минути. Гунди. Sorry, can I call you Гунди? По-малко от месец остава до премиерата на, може би, най-дълго чакания в новата история на българското кино и най-мащабния филм, посветен на един от националните герои. Гунди, легенда за любовта, е филм, който ще излезе по кината на 18 октомври, а в него е пресъздадена идеята, любовта и, разбира се, живота и трагичния край на, може би, една от най-големите ни спортни фигури за 20 век. В следващите няколко минути ще ви срещнем с хората, които са отговорни за създаването на този филм «Гунди. Легенда за любовта», продуцентите Иван Христов и Андрей Арнолдов, а в главната роля, тази на Георги Аспарухов, влиза Павел Иванов. Александра Свиленова пък има честа, отговорността и привилегията да изиграе Величка Маркова, съпругата на Георги Аспарухов. За всичко това, което са срещнали актьори и продуценти като изпитания по време на този многогодишен път и самата му реализация, разбираме сега. Идеята се роди в главата на Емил Бонев, който е сценарист на лентата. Той дойде при нас преди около 8 години и ни представи този проект. От този момент нататък ние дадахме дума пред себе си, пред съвестта си, че ще направим всичко възможно по най-добрия начин, на който Андрей и аз сме способни, с най-добрия екип, който може да съберем и на цената на всички средства, които сме склонни и успеем да съберем, да реализираме един филм, който да остави в пантеона на вечната слава Георги Аспарухов Гунди. Той заслужава минимум това. Много важно беше да осъзнаем отговорността да направим този филм, да той да изглежда така и да бъде такъв, че да отговаря наистина на името и на целите, на името на Георги Аспарухов и на целите, които сме си поставили. И нескромно се надявам, че зрителите ще го оценят, защото мисля, че екипа, който го е реализирал, го е постигнал. Целта на филма е да ни обединява и да ни прави горди с това, с което може да се гордеем в миналото си, а не да ни разделя. Затова той е филм за един национален символ, а не просто за една легенда на Левски. Отговорността е огромна в две направления. Хората, които са познавали Гунди и са по-възрастни, да кажем 60+ или 55+, на които това трябва да им бъде представено достоверно и на които, когато видят Гунди в нашия филм, да усетят енергията и духа на Гунди, който той носи. Аз, когато поканих майка ми да гледа една от предишните прожекции, тя каза, освен че актьорът е перфектен, понеже майка ми е 70 години, тя вика, аз усетих енергията на Гунди от моето юношество. Това е едната част от отговорността. Отговорността към новите поколения, които не познават този герой, е те да видят, че да, колкото им се струва невероятно на фона на начина, по който живеем в момента, имало е времена, в които ние всички българи сме били обединени около единни идеали, около единни личности и искаме да им покажем, че щом това нещо и това обединение е било възможно в миналото, ние вярваме, че то е възможно и сега, и в бъдеще. Нещо много важно за младите хора. Не мисля, че хората, които живеем в 2024, особено тези, които са по-млади от нас, в това време с толкова много информация, социални мрежи, звезди от цял свят, могат да си представят колко голяма звезда и кумир е бил Георги Аспарухов. Сега просто няма чак такива общи кумири, просто защото живеем в един много по-шарен свят. В този затворен свят не случайно са наричали Георги Аспарухов президента, защото той е бил изключително голяма, неподозирано за нашите мащаби днес звезда. И той е бил такъв кумир на нацията, че, разбира се, трагичният му край довежда до това да станем свидетели на най-голямото погребение, което се е случвало някога в България. Понеже сме насочени към футбола, много футболни сцени видяхме, как заедно с Станислав Ангелов успяхте да пресъздадете всичко това. Говорихме си с Павел. Определено и на него му е трудно било, въпреки че има спортната култура от баскетболното игрище, но все пак и това е трудно в киното, предполагам. Само да кажа, да, че според Пелето, според Станислав Ангел, който е наш спортен консултант, Павел Иванов е на нивото на Б група в България. Значи може да...
да пуснем контакти да критикираме. Със сигурност можем. Иван може много повече неща да каже за работата на Станислав Ангелов, но това, което е сигурно е, че и той, и главният герой във филма, положиха изключително много усилия, отделиха страшно много време. Плюс това всички тези мачове, които виждаме през създаване, това са също много репетиции, много хореографии, много работа е това. Въобще, зрителите трудно могат да си представят колко много работа стои за този филм, колко много хора. И не е важно само за филма «Гунди, легенда за любовта», нито за междинна станция, нито за екипа, нито за Иван Андрей този филм да е успешен. Той трябва да е изключително успешен, защото той ще създаде един нов модел и тренд в България и тогава ще станем свидетели на още такива филми в следващите години. За да стана толкова истински футболните сцени, дано да са ви докоснали и наистина да виждате, че са безкомпромисни, има две неща, които трябва да се случат. Едното е художественото. Седмици наред режисьора и оператора изкараха на една къща в планината, ние им се подиграхме, че това е техния брокбек, където те двамата разчертаваха едни диаграми, кой на кой подава, какво се случва. След това се включи Станислав Ангелов и това нещо се превърна в едно наистина докосващо и много реалистично изживяване. Аз мисля, че този филм може да докосне всеки. И ще говоря лично. Може да докосне, защото си фен на футбола. Може да докосне, защото си левскар, може да докосне и защото не си левскар. Може да докосне, защото обичаш България и се гордееш с големите ни герои, с големите ни имена. Но има и съвсем лични човешки неща. Може да докосне, защото си спомняш за твоя баща. Това е една сбъдната мечта на татко му, на татко ми, които вече не са между нас. И нашата цел е да бъдем междинна станция, да бъде един мост между поколенията и да пренесе това, което би разплакало бабите и дядовците ни, по начин, по който би се докоснал и до нашите деца и до нашите внуци един ден. Вашите емоции, след като изгледахте още един път филма, не знам дали сте го изгледали преди това, вие ще кажете, но да започнем от дамата, ти предлагам само. Дамата има една малка тайна. Дамата не е гледала филма все още. Пазя си тази емоция за 9 октомври в Арена София, когато ще имам възможността да го гледам между средно 8000 човека. Видях не само сълзи в очите на хората, видях вълнение, което пък предизвика вълнение и у мен. Така че, не знам, тази първа среща с публиката наистина беше много важна за нас. И въпреки, че не съм го гледала, видях положителни емоции в хората. Най-важното за мен е филма да достигне до много хора и да им хареса, да им въздейства и да ги вълнува така, както вълнува, предполагам, днес вас, журналистите, които успяхте да го изгледате в киното тук. А предизвикателството е огромно и аз със всеки изминал ден продължавам да се справям с него. Радвам се, че зад нас и зад целия проект има един невероятен екип, който ни помогна да бъдем абсолютно спокойни във всичко, което се случва. Така че моите благодарности са към тях, така се справям. Трудности, ако можем да ги наречем така, въпреки че могат да бъдат наречени по много начини, да ги наречем удоволствията, бяха в това, че освен, че трябва да се изпълнят множество футболни ситуации, те трябваше да бъдат изпълнени и под характеристиката, физическата характеристика и технически приеми на господина Спъртов. Тази нотка беше предизвикателство пред мен, Станислав Ангелов Пелето, който имаше страхотно отношение към мен и момчетата, които ритаха покрай мен. Смятам, че в това, което се вижда на кинолентата, сме постигнали нашите цели и се надявам дори най-фините футболни запалянковци да харесат ситуациите, които сме заснели. Първо ви предстоят срещи и с фенове на Левски. Какво очаквате да видите в техните очи като герой и като половинката до героя? Ами, силно се надявам вълнението, което днес видях в очите на всички, които присъстваха тук, да бъде и в техните очи. Това е моята надежда и да си напомним още веднъж, че и ние можем. В очите на феновете на Левски всички знаем какво се вижда. Били сме по стадионите и продължаваме да бъдем. Винаги там настроението е на страхотно ниво и очакванията са ни не по-различни от това. Спадихте ли се по идеята Левски? Може ли да кажем, че сте левскари? Видях Христо Пъдър с екип на Левски, който пак е фен на ЦСКА. Да, може да се каже това. Въпреки че аз съм родом по-отдалече, не съм от София, имам спортна история в клуб, който е местен за моя роден град. Но вече със сигурност тази малка, с намигване трансформация, се случи при мен и в моя живот. За
финал. Как ви повлия лично вас срещите с Налита Маркова? Ти сигурно си имал повече разговори с нея, но какво означаваха тези срещи за вас двамата? Всъщност, първата ни среща с нея и на двамата беше на първия снимачен ден, което, разбира се, беше голямата предпоставка целия снимачен ден да протече много емоционално за нас. Аз видях един еталон за жена и много се радвам, че имах близка среща с това. Оценяваме най-вече това, че нейната поява беше добре преценена на този снимачен ден и тя дойде, за да ни подкрепи нещо, което имахме нужда да преживеем заедно с нея. Тази подкрепа.